Здравейте! Сега ще ви покажа как може да изчислите якостно рамкова конструкция в Autodesk Inventor. За целта първо създавате рамковата конструкция с модула за генериране на рамки Frame, след което използвате бутона Frame Analysis или Environment Frame Analysis. След което избирате Create Simulation, задавате име на симулацията и нейния тип – статичен или модален. Ще изберем статичен. Това е конструкцията. Тя се опрости до възли и пръти, които се съединяват с възлите. В BIMS се задават материал и характеристики на прътите. Когато са създадени с Frame менюто, те са по дефолт са зададени. Както виждате, тук няма връзка между тези и тези пръти. Затова отиваме в Frame Analysis Settings и променяме параметъра за толеранс. Също ще дам и в края да се скосят или по-точно да се съберат тези две точки. Apply и Update. Както виждате, по този начин се създадоха връзки, след като увеличих толеранса. Но примерно тук се е създава, но понеже тук разстоянието е по-голямо, не се е създава връзка и ако искаме да има, вече не е добре да увеличаваме толеранса, понеже може да съединим и някои други пръти. Използваме това меню Connection, избираме Custom Node и поставяме точка, може да я позиционираме точно, след което с Widget Link съединяваме и по този начин вие можете да създадете изкуствено връзка, а също може и да премахнете връзка. Ако искате дадена връзка с Suppress се премахва, а дадена изкуствена връзка също може да се премахне. Връзките се появяват. След което ще задам посока на земното ускорение. Посочвам го и давам посока обратна на Z. Това се прави с цел да се ориентират и правилно опорите, след което ги поставяме. Поставих 4 неподвижни опори. Има различни типове опори. Също има и подвижна опора, която може да се постави и да се определи посоката, по която се движи. След което ще задам сила. След посочване на силата, най-добре е да я поставите, да кликнете два пъти върху нея и излиза меню, с което вие допълнително можете да зададете натоварване и да я ориентирате. Примерно позициониране, натоварване. С тази стрелка вие може да местите силата. Също може да я накланяте и в тази посока. Може да задавате и, както виждате, векторно се променя, но вие може да зададете и векторни стойности, ако не искате да го правите с ъгъл. По този начин задавате сила. Също ще задам и равномерно разпределен товар. Него също го поставям и кликам два пъти върху него. Излиза меню, в което аз мога да променя неговото натоварване, а също мога да задам и трапецовиден товар, неговата големина, дължина по-точно мога да променя. Той също може да бъде във векторен вид.
След което преминавам към изчисления. Както виждате, програмата изчислява. Това са напреженията, деформациите. Мога във всеки един прът да ги покажа. Просто селектирам пръта и избирам точно кои натоварвания, моменти, напрежения искам да се появят, и те се появяват във вид на графика. Освен поединично, мога и на всяка една смисъл на повече греди да ги покажа. Просто трябва да се селектирам и да избера какво да се появи. И по начин подобен, който сте показвали на времето по съпромат, се появяват тези диаграми. Също тези резултати могат да се генерират в репорт. За целта трябва името да е по-кратко и да не е на български, за да нямате проблеми. Това са резултатите, които се генерираха. Също резултатите могат да се посочат и в дадена точка с менюто Prop. Избирате точка, в която искате да се покаже примерно деформациите, задавате нейната точна стойност и резултатите излизат. Може също да ги анимирате и да запишете анимацията на филмче. Това меню работи благодарение на програмата на Autodesk Robot, от която е взето, и ако ви искате все пак да правите по-сложни изчисления, може да експортирате тези резултати към Robot, която също е програма на Autodesk, и ако имате качен, те ще се експортират към него. По този начин вие можете да изчислявате рамкови конструкции в Autodesk Inventor. Основното, което е, че с него рамковите конструкции се опростяват до пръти и възли, което много ускорява симулацията по крайни елементи и се извършват изчисленията много бързо и точно. Благодаря.